Значи, Мишоци, пак повтарям, понеже от девичния клип нещо се прекръсна, не знам какво стана. С тая палка, с тая полицейската стоманена палка, като възапукам един път отгоре и не знам на какво ще ми станете. Не на мишки, не на тролови, не на хейтери, на майка ви на путката ще станете. Ясно ли е? Защото аз не съм като вас анонимен помяр. Аз не съм страхливец някакъв анонимна мишка, където да се крия. Разбрахте ли ме? Разбрахте ли ме? Майка ви ще ме мръсна долу на ебавам. С тая палка. Виж ли, бе? Като изхакам един път, направо не знам, често си казвам. Поводявам вече. Анонимни плъхове. Що сте без снимка, бе? Его, аз се показвам, ми лицето, ми очите. Вие къде сте, бе? Що нямате снимка? Страхливци! Мишки!